Някой друг пусна ли го? А, сега ме пусна. What the fuck? Защо нищо не ми излиза? Някой се събна! Нищо не ми излиза! Не знам, аз какво става. Почва ли при вас? Да, и сега почвам. Да, добре, значи всичко окей. Защо толкова съм бави, бе, куки, бълг да рече? Това е... 5 месеца, нали така? Оу! Оу! Моля ви, спрете! Thank you, куки, thank you. А, вие сте от други отбор. Как се качвах? Рампата! Много голямо сърчице, куки. Защо обаче не излезе... Чакай! И ми излезе толкова скъсно, само от сабскрайб ми излезе. What the fuck? Какво трябва да правим? Качваш се горе, качваш се горе и взимаш куфърчето. Аха, а там седят хора. Пеше, да ми чакат. Каква си ти, ма? И щеше да ме споменаваш, ма... Добре, хора, Даниел е в чата! Да знаете! Не! Не! Хорем трябва да се качваме. Не, крадеца ме... Не, не знам. Minecraft BG. Аз съм Minecraft BG. Фа... Факаз... О, как го лантапнах тос. Мене ли? Едва ли, не знам. Не. Мене пише кракър с някакъв. Някакъв... Е, заседнах, какво стана? Къде е куфърчето в договора? Ето го! Защо не мога да го взема, бе? What? Не ти би, бе! Що пиш, бе? А, взе го! Колектор. Някой да ми помогне! Как се играеш? Чудо е, аз съм забрал. Не! Не! Куфърчето! Договора! Бързо някой да го вземе! Леле, какво става горе, бе? Чакай сега, кой гърми, бе? Някой направи бак тя лакък бара. А интересното е, че и двата отбора не са взели нито на куфърче до сега. Аз като се кача горе, почвам да стреля. О, някой го взе от вашите! Фак. Май взехме едно куфърче? Да, а мене ме разбиха. Ла? Ракия, къв си? Давай. Чакай, той не го е оставил. Йес, убих го! Не, Вера! С това, бе! Вера! Не! Дай куфърчето. Вери, имаш много поздрави от Даниела. Подобно. Кой? А така! Искам куфърчето от договора! Дай му! Кой му оби? Къде пиш? Да си видял. Какво стана, бе? Вактор, о, Вакторе. Вакторе, къв си, не да знам кой си. Ох, един как го свалих от мотора. Ала тука. Не! Yeah! Айде! Първото куфърче е доставено! Ох! Човека с доставките съм аз. Yes! Аре слизаме! Вземай го! Газ. Така. Пазете ма! Ай, Митко, ти от кой отбор се? Не! Виждаш, на картата се виждат тези, които са с куфърчетата. Какво трябва да правя? Убиваш го и вземаш... Той е едно такова като турбичка с пари. И вземаш пачките и ставаш милиардер. Не! Кой си ти, бе? Умри, бе. Ще идва тук, ще ми разбахва оръжие. Каква си ти, ма? Не! Тъпо на паса. Виждаш ли на карта къде има... Къде излизат куфърчета, така бе? Да, виждам, обаче... Ако видиш някой да го е взел от другия отбор, го трепиш и му го вземаш. Не съм го взел! Не съм... О! Не! Умери! Как бе? О, добър кил! Стига, бе, човек. Опа! Оп, това е моя, бе. Ми се разбихме, бе. Ко правиш, бе, ракия? Мен, ко си там, не тази? Не, пропуснах! Човек, това ще бати епик филоса, ако не го достави, ме убиете.
Не, спрете, спрете, Ракио мен, какъв си ти бе? Аре бе... Пак не го оцелих, what the fuck? Какво се случва? Не, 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 моля ти се, моля ти се! Не ме убивай. Паде! Достатък ли го? Yes! Delivered! Водиме с една точка. Дай ми тако, дай. Някой от нас ще взе. Ето го куфара долу. Някой го взе. Да, ето го. Ето го. Извата куфара! Извата куфара са в нас. Крепам го. Ебе, опитай бе, ти прости се бе. Не! Тихо! Дай куфара! Ето го бе! Къде е куфара? Взех ли го? Нека... What? Защо си го изпустил? Реката го носи, what the fuck? Реката го носи! Маде, не мога го уча. Да бе, да. Shadow не умира. I'm immortal! Не, бич, не! Не! А, ами! Oh, what the fuck? О, съм слаб. Yes! На пръста, то е яко. О, тук става масова катастрофа. Не, аз съм умрял. Абе, пак се не умрял, бе. Но те гледат маските, бре, ще те бия. Кой е, бе? О, защо се фърли от мотора, бе? Аз се фърли. Не, аз се хвърлих. Аз викам, то смоеш, то се фърли. Докато си кара, просто се фърли, без да се... Ох, аз го... Да, то от един хит ноги. Ох. Помощ! Жени! А, за тях ли си имала предвид, бе? Не там е ръга! Мотора ми умря. Какво правя, бе? Аз съм пешачката. Кой е тука? Кой е? Ела ми, бе. Ела ми, бе. Кой си ти? Обърни се! Не! Ей, мири. Стана! Взеха! Чуй, аз не знам как ще взема толкова фърдаж. То е едно доларче. Е, някой го взе някакъв вахтор. Да, той вече го остави. Ама откъде се взимат тия куфари? Горе! Дата, горе. Където е ти? Трябва да се качиш. Опа! О, какви хедове само раздавам. Направо ги обръщам. Кой тос? Къде е куфара сега? Е, средата съм. Вижте картата! Някой... Шерп, паднах! Ето тук има един. Rest in peace! Така, ignore shadow. За кого да ме игнорирате, бе? Ооо, нашия! Филипе, какво правиш мен? Айде, Бартер, вземи си другия мотор! Добре, айде, взимай тоя. Аз ще взема другия. Ще ги биби. Биги. Добре бе, къде е тоя куфар? А, ето го! Видях куфара, как се взима? Просто минаваш през него. Те не мога го взема. Газ, ще ме убият! О, Вена! Вена! Това ти ли си май... Къде да го взема сега? Йес! Къде да взема сега куфара? Във вашата база, едно червено ви е. Брат, ти там ли си? Ооо, е, сега идвам за тебе. А не, това не си ти, това е крадеца. Крадец, ела бе. Ела бе. Йес, сука, блат, ела тука. А ви, вама ли сте? Умирате. Дай си мотора, мен. Оставих ли? Кво стана? Трябва да се качиш горе. Е, горе съм. Ти да не си на нашето, бе, мен. То ще го остави веднага. Умри! What? Бързо. Аре, много бавно се движа, бе. Фак. Аре, му и качва се, бе. Бъгнах. Ето сега някой ще ме застреля. Ааа, видяхте, бе, обаче аз също имам куфърче и трябва да си го оставя. Аре. Ооо! Това беше вати кила.
Айде. Как ще ма босне така, бе? Готов е фънин, сега се обръв... О, някой ми направи фънин компилейшн и се скачва. Аз чакам и един друг от Снайпекса. Човек, какво правя, бе? А, what? Аааа! Асистът. Оставайте кувърчето 5 секунден, той така ли ще биеме по точки. Не може да се качи на тъпата рампа. Кво? А, това е до точки, аз да забравих. Чакайте. Умри, бе! Питко е! Умри, бе! Ооо! What, този пич зазорнал, а умря. Много съм слаб. Кувърчето! Ела, моя си! Не, Вера! Аз те мога да уча. Ужас. Не, не, не! Не! Разплёках се като жаба! Ох, някой тука падна. Е, вие е 1000 човека, бате, това направо ми бръкна в душата. Къде, човек? Не! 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 Ох, то сега го шибнах. Оооо! Това беше мати целувката с тоя направихме. Кой се разплёка тука? Не, бе! Вера! Ела, бе! Не съм аз. Ти си, виждам те. Не! Качих се тука, нямам куфар, найс. Еми... Те са ги взели заради ти. Гледаш картата, къде си ти? Те се виждат на това някой къд ги носи. А сега в момента е в някой от нашите, единият, другия е горе. Еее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 еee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